Имаме ли запис вече? Да. Уважаеми съкварталци, първо искам да ви благодаря, че тази вечер сте се отзовали на обявата, която поставих, че ще имаме среща с инженер Огнян Атанасов. Радвам се, че толкова много хора сте дошли. Най-после нашия квартал няма да е аполитичен, а ще започнем да работим за бъдещето ни заедно да го направим по-добро. Какво се случва? Пепи каза много от нещата и аз няма да повтарям това, което каза. Ние поканихме и двамата кандидати за кметове, които са на балотаж тази неделя. За сега се отзовал само Огнян Атанасов. Надяваме се да се отзове и Петър Паунов и да дойде при нас. В ролята на какъв всъщност аз реших да направя това и кой стои зад мен. Зад мен не стои абсолютно никой. Това, което направих, го направих като лично моя инициатива, защото аз изучавам политология, всъщност вече семестриално съм завършил, в момента се дипломирам. Така че политиката е нещо, с което аз ще се занимавам от сега нататък. Затова всъщност правя това. Сега, какво е много важно да кажем тук? Тъй като в квартала започна да се говори за купуване и за продаване на гласове, искам да кажа, че аз се боря точно с това, с купуването и продаването на гласове, защото това е начин да бъдете купени ефтино, да бъдете унизени и така нататък. Какво предлагам аз? Аз предлагам ние да знаем кандидатите за нашия глас, които ние ще овластим, какви всъщност програми имат, какво ще правят с нашия квартал и с града и по този начин да решим за кого да гласуваме, а не да се продаваме за 20, 30, 50 лева и да сме ефтини. Затова инженер Огнян Атанасов тази вечер първо ще се представи пред вас и след това ще каже какви са неговите планове за град Кюстендил и по-конкретно за квартал Изток. Няма да отнемам повече време, казах кой съм аз, казах, че зад мен не стои никой не ми плаща, а като гражданин на град Кюстендил, аз съм решил да разбера кой какво предлага, за да може аз да реша за кого да гласувам, а помагам в същото време и вие да решите за кого да гласувате. Няма да отнемам повече време и давам възможност на Огнян Атанасов първо да се представи пред вас и след това да каже каква е неговата програма за Кюстендил и за квартал Изток. Здравейте, казвам се Огнян Атанасов, на 37 години съм, инженер съм по професия, живея, работя в Кюстендил, децата ми живеят тук, занимавам се с проектиране. В залата виждам и хора, които са ми били клиенти, на които съм проектирал обекти. С това си изкарвам хляба, 2 мандата съм общински съветник, смея да твърда, че който е потърсил съдействие от мене съм откликнал и каквото съм поел като ангажимент съм изпълнил. Това ми дава и основанието да тръгна. В града съм минал всеки един квартал, блок по блок, минал съм всеко едно село и се радвам, че благодарение на Арсо, аз не го познах до вчера, имам възможност да дойда и при вас и то да дойда по правилния начин. Какво разбирам по правилния начин? Да се даде възможност да се съберете, официално да се видиме, да се представи програмата. Надявам се, че и мой опонент, господин Пълнов, че и той ще дойде да си представи неговата програма, защото тогава вие може да направите своя информиран избор. За мен това е нормалният вариант да се дойде в квартала, не да се минава през хора, не да се минава през някакви задкулисни неща. Това е правилният вариант и се радвам, че има толкова много хора от вас, които присъстват тук, което показва, че тук се заражда и по-точно вече се е зародил, като гледам, едно гражданско общество. Още повече, приятно изненадан съм да науча, че има човек, който е завършил политология. Надявам се да направи докторска степен и на база на това да може да си направи дисертурата, така че бих се радвал, ако го направите. Виждам все повече образовани хора от квартала, виждам все повече хора, които имат желание да учат, което мен много ме радва и затова се радвам, че съм ваш гост днес и ще представя накратко това, което смятам и което вярвам, че трябва да бъде направено. Още веднъж благодаря за възможността, че имам да дойда тук, както ходих във всички останали квартали и всички села на територията на община Кюстендил, защото общината е едно цяло. Като цяло, 3 приоритета основни имаме, които са залегнали в нашата програма. Първият ни приоритет, който е комунално-битовото обслужване. Какво ще рече това? Осветление,
което осветление да бъде 365 дни в годината. Говоря за селата специално, защото част от вас може би живеят и в селата и знаете, че последните години зимата осветлението не беше постоянно, а зимата се гасеше. Обещавам даже на 4 години веднъж да бъде и 366 дни, когато е високосна година, да не бъде. Почистването. Чистотата трябва да бъде на ниво и смятам, че това може да се направи с ресурсите на общинско предприятие чистота. Разбирам от вашите съкварталци, че вие имате голям проблем с сметоизвозването на територията на квартала, че липсват съдове за смет, че липсва редовно извозване. Това нещо може да бъде урегулирано. Имам желанието, имам и волята това да се направи. Не заради друго, защото смятам, че вашия квартал, както всички други квартали, които също не са в добро състояние на жълти бележа, следва да имат условията за нормално живеене, да може да се чувствате добре, да може да имате нормална здравна служба, в която покрива не тече, защото доколкото ми е известно и на двете ви здравни служби покривите текат. Там ще поема лично ангажимент да бъдат отремонтирани сградите, да бъдат оправени, да бъдат приведени в един нормален вид, както трябва да изглежда една поликлиника. Каквито мерки трябва да се направят и за поликлиниката в града и в квартал Запад, защото там състоянието е незадоволително, но при вас е дори по-лошо и оттам. Смятам, ако бъда избран за кмет, да организирам и среща с Съюза с Лекарския съюз и да искам съдействие от тяхна страна, да ги помоля, да намерим вариант, при който да си партнираме, ние да им създадем условия и вие да може да бъдете посещавани по-често от специалисти тук на място. Знам, че при вас има двама общо практикуващи лекари, ако ми е вярна информацията, и един педиатър, който идва на 2 дни. Ако бъркам, може да ме поправите, но това е предварителната информация, с която разполагам. За мен, знам, че има много доктори, които са специализанти, млади, надъхани, имат желание да работят специалисти по различни специалности и смятам да разговарям с тях и да може във вашия квартал да се правят профилактични прегледи на място, защото за да имате достъп до адекватна здравна услуга. Това съм го заявил и в национален ефир, в дискут по Българска национална телевизия, беше преди около 10 дни и аз наистина вярвам, че това трябва да се оправи. Друго нещо, което смятам, че трябва да бъде оправено във вашия квартал е, за мен е необяснимо липсата на детска площадка. Това за мен наистина е необяснимо. Тук има доста деца, всеко дете трябва да има достъп до детска площадка. Подчертавам, че в града също има квартали, които нямат такава. Пример за това е квартал Капията, който не разполага с детска площадка и смятам да изграда такава на местото зад кафето, където едно време по-възрастните помните имало самолет с откарница. Там трябва да бъде направена детска площадка. Квартал Могилата, където също ли са детска площадка. В квартал Запад има места, където трябва да има и няма. Там също ще бъде направена. Такава площадка ще бъде направена и във вашия квартал, защото всички деца трябва да имат достъп, да могат да се радват и да се забавляват. Това е мое вътрешно усещане, мое виждане. Аз съм родител, баща на 2 деца и смятам, че това е нещо минимално, което трябва да бъде направено във вашия квартал. Разбрах, че имате спортно игрище в училището, ако ми е вярна информацията, не знам как сте с достъпа до него, но игрището трябва да се доразвие, както трябва да бъдат оправени и игрищата във всичките квартали в Кюстендил, защото те се съсипаха. Не знам дали сте ходили да видите. В момента са в потресаващо състояние. Трябва да има устойчивост на нещата, които се направят. Дори имам идеята, детската площадка, която ще се изгради във вашия квартал, ако аз бъда избран за кмет на община Кюстендил, да се направи с средства на общината и с труд от вашата общност. Да дойдем заедно каквото може да се направи, за да може всички да сме вложили по нещо и да я пазиме, а не да се случва както това, което се случва с доста от другите детски площадки на територията на общината, за които постоянно апелирам да бъдат отремонтирани. Другото нещо. Знам, че имам улици, аз съм минавал лично, който съм при мои познати, които живеят в квартала през годините, които не са асфалтирани. Улиците не са ви чак толкова много, смея да твърда, че са 5 улици на кръст. Тези улици трябва да имат определено асфалт. Това е моето мнение по въпроса и това е редно и трябва да бъде направено. И най-важният въпрос, който съм си задал години наред и за себе си нямам отговор, защо при положение, че при 100 човека, доскоро беше 300, селата се избира кмет. От 300 общината назначава кмет. Защо при вас няма
условно казано кмет, на практика се нарича отговорник. Това е моят... Аз лично нямам за себе си отговор на този въпрос, но за мен това трябва да бъде направено. И ще ви кажа защо. Аз лично, ако съм кмет, и надявам се да ме изберете за такъв, смятам, че трябва да има човек, който да от вашата общност, с който аз да мога да комуникирам, вие да ходите при него, да си задавате въпросите и тия въпроси, които задавате и той ги обобщи, да прецени кои да стигнат до мене, кои може той да реши с неговите ресурси. И това е редно да бъде така, за да върви по-лесно комуникацията. Доверието, което вие имате към човека, който вие ще си посочите в квартала. Няма кой друг да дойде да го изгради, аз да кажа, Кюстендил, заповядай там. Няма да е същото. Затова трябва да е човек от вашата общност, който вие сте си избрали, вие сте си определили и този човек да защитава вашите интереси. В залата виждам хора, които са били кметове на квартала. И смятам, че тогава положението е било много нормално, колкото в момента, когато е имало ред, знало се кой носи отговорност, с кого трябва да се говори. И това е вътрешно мое убеждение. Аз това съм го споделял в частни разговори с хора от вашата общност, споделял съм го по интервюта. Аз наистина така го мисля. И наистина, ако аз бъда избран за кмет, ще го направя и това е нормалният вариант за комуникация. Но не мога да се обясня, може би 10 000 човека живеят в квартал, 12 000, не знам точно. Да няма човек, който да отговаря и с който да може да се държи оперативна връзка, за мен е понятно, честно казвам. Знам, че има неформални лидери, които заслужават уважение, но трябва да си има човек, който да е назначен от кмета на община Кюстендил и да се знае, че това е човека, който носи отговорност в този квартал и човека, който вие може да потърсите 24 часа, 7 дни седмицата, 365 дни в годината, веднъж 366, да 4 години някой обича да казвам. Извинявам се, преди да продължи, искам да покана при мен Кристиян Иванов. Иванчов, извинявам се. Той беше кандидат за кмет на Продължаване промяната. От днес той официално подкрепя и моята кандидатура за кмет на община Кюстендил. Извинявам се, че не може да присъствам да възпрепятствам. И господин Бойко Клечков от днес официално и БСП Кюстендил, организацията застава зад моята кандидатура. Другия човек, който ме подкрепя е господин Стоян Иванов, беше кандидат на пряка демокрация, не можа да дойде днес и той, но той също застава зад моята кандидатура. От утре очаквам и други кандидати да се присъединят, за да може да постигнем един добър резултат в изборите в неделя и ако бъде избран за кмет, да направя това, за което говоря в момента. Аз не искам много да ви отнемам от времето, по-скоро искам да чуя вашите проблеми, вашите въпроси. Вие, всеки един от вас може да се запознае с моите приоритети, които са на брошурката, но тези неща, които ви казвам, аз наистина ги мисля, че трябва да се случат в квартала. Така че, Арско, ти си модератор, ти ще кажеш как да продължат нещата за напред. Значи, получи се изключително интересно. Инженерът Атанасов отговори на повечето въпроси, които ние всъщност поставяме. Първият въпрос е: ще имаме ли кметски наместник и ще можем ли да го избираме? Това питахте вие в социалните мрежи. Вече имаме отговор, че първо явно ще имаме, ако той стане категорично, ще имаме и ние ще можем да си го изберем. Сега остава един много важен въпрос, един проблем, който ние имахме през лятото. Да. Масово ромите бяха връщани от плувните басейни, а са се оплаквали и роми също така, че са връщани от кафета. Тоест не са допускани ромите до обществени заведения. Дискриминация, точно така. Какво мислите, че е възможно да направите, за да може да се реши този проблем? Защото ние ходим с малки деца, които да влязат. Аз съм образователен медиатор в 2 училища. Как да мотивирам децата да учат и да завършват образование, да търсят добри професии, при положение, че те не получават достъп до най-обикновен плувен басейн? Какво бихте могли да направите? По този въпрос ще ви отговоря така. Там, където е общинска услугата, ви гарантирам, че там проблем за дискриминацията не може да има, където общината отговаря. Но там, където е държавата или там, където е частния бизнес,
ние нямаме правомощия, затова има институции. Митко Велинов е юрист, кандидат вече е избран в Общински съветник по нашата листа. Той като юрист може да ви обясни къде може да се обърнете, но това са неща, на които ние не можем да влияем и аз не мога да поема ангажимент към това нещо. Разбирам, но нали да не е общинско или държавно, когато има обществено заведение, доколкото знам, всеки трябва да има достъп до него. Значи по закон е така, но аз не съм органа, ако бъда избран за кмет, който отговаря за това нещо. Кмета няма такива правомощия. Кмета не е човека, както и общинската администрация и общинския съвет, който контролира закона за защита от дискриминация. Смятам, че повечето от вас са запознати с Комисията за защита от дискриминация и апелирам, когато има такива случаи, които, нали, за жалост не са прецедент, доколкото разбирам от вас, да се обръщате към тази Комисия за защита от дискриминация, защото това е недопустимо. Всички имаме равни права, както и равни задължения към тази държава. Всеки от нас живее тук и има право да получи адекватно обслужване и от бизнес, и от всички. Така че аз апелирам по този начин да действате за напред. Нали, вече чрез самия орган и Комисията за защита от дискриминация, там може да се влияе и на бизнеса, има си контролни органи към тях. Те вече в последствие след депозирани жалби там разпращат по компетентно самите жалби и органите, които трябва да контролират това нещо, ще ви обърнат внимание. Значи... Може ли само това, което може да направи бъдещето е почти във всички областни градове има представителства на Комисията за защита от дискриминация. Единствено само в 3 областни града, един от тях, знаете кой, няма представителство на Комисията за защита от дискриминация. Това, което може да направите вие, да изисквате или да пуснете там, където е необходимо да има представителство на Комисията. През годините, говоря веднага, един от проблемите, който спъва бизнеса в нашия град, това е, че нямаме офис на регионална инспекция околна среда и води. Писали сме през годините, инициирали сме среща с депутати, с министри и така нататък. За съжаление, офис на РИОСВ не можахме да издействаме, както и бройка. И това е голям проблем, както като почнеш от животновъдите, минеш през преработвателите, минеш през едрия бизнес. Ще напишем писмо. Аз искам в Кюстендил да има представителство на всяка една държавна институция, защото ние сме областен град. И като областен град е редно да има. Така че аз с удоволствие ще поискам да има офис на Комисията по дискриминация, както и на всички други държавни служби. Друг е въпросът, колко ще бъда чут. Като общински съветник съм пробвал да искам офис на РИОСВ, защото знам, че е проблем, но за съжаление бройка от страна на РИОСВ не ни беше отпуснена. Добре, благодаря. Възоснова на тези хора, които са били от общинска полиция, хванати и казвани по планините. След това са дадени по националните медии. Аз не знам какво стана с тези коне, аз нямам кон, но ми стана криво, защото на някои хора са взети и по 2 коне. Къде са взимали тези? Фащам и и се качваме горе по това. По планините. Смисъл, фащали са. Отвядали са ваши коне, така ли? Не разбирам. За това аз ще говоря. За конете аз съм превосар и съм пострадал от тази ситуация. Отивам, примерно ти не викаш да ти сваля бобука новощарска, а кмета ми е дал бележка, че аз имам право там. Аз отивам там, преди даден момент минава общинска патрулка, спира сваляно ме, санкционираме 200 лева за номер. След това тръгвам да изхвърля бобука, спира, взима го и го пачва на радиоци, което го обявява на тръгва по общината и след това вече оттам. Сега, тук има два проблема. Първият въпрос е, че трябва да се спре на регламентираното изхвърляне на отпадъци. Трябва да има депо, на което депо да се карат отпадъците. Знаете, че проблема с отпадъците е повсеместен на територията на цялата община. Ние имаме идеята, добрата идея, да направим разделно събиране на отпадъка, който може да бъде рециклиран. Това се случи на територията на цялата община. Както да сложим и депа и места за зелените отпадъци там, където предимно по селата, където се произвеждат, където се садат градини, особено казано, както и в града. Така че проблема с отпадъците е голям, но нерегламентирано от вие трябва да имат депо, където да ги изхвърляте за отпадъци. Не може ти отпадъци да ги изхвърляте някъде. Нали? Както се прави с камионите. Не е проблема само с каруците. Имаме го това. Не е само с каруците. Депото е в квартал.
Няма депо в квартала. Чакайте, Знаеш кое е най-интересно? Знаеш къде се намира в момента? Къде? В общинско предприятие чистота. Там се кара отпадък. Част от парк. А това отпадък, който е събран. Знаете ли къде го знаем? Моят кабинет и негови кабинети са точно до... Значи проблема с отпадъците ще се търси цялостно решение, ще се определят депа, където трябва да се кара, защото по закона за управление, защото вие говорите предполагам за строителни отпадъци преди. Не, За битови отпадъци. Чакайте сега, за битовите отпадъци вие ще си имате съдове за смет, както трябва да бъдат. Вие имате регулационен план. На вас ви се направи ПУП на общината с финансирана от страна на фондация. Ти си част от изпълнението на плана. Да, аз съм бил от проектантския екип, който го е правил. Как се казваше фондацията? Тръст за социалната альтернатива. Тръст за социалната альтернатива, точно така. Те предложиха, направи се, това е един от малкото квартали, който и един от първите, който има подробен устройствен план. Благодарение на който подробен устройствен план, много хора от вас успяха да си узаконят и част от сградите. Това е хубаво, че го скица. Казах част. Благодаря. Има сгради, които имат търпимост. Покажете ли което е, къде съм заходил? Значи търпимост мога да ви извада от сайта на общината, мога да ви извада. 10 години. Има. И не е един. Не е един. гоня тази работа. Не може да се закони. Аз искам от 10 години да се законя къщата. Не дават, не разрешават. Добре, ако искате, ще се върнем на този въпрос. Нека обаче въпросите, които сме поставили, на този въпрос ще се върнем със сигурност. Вие казвате, че на практика отпадъците от квартала ще се изхвърлят вече от всеки дом, така ли? На практика ще имате съдове за сметоизвозване. Това, което трябва да ви кажа, че от 2025 1 януари ще има нов начин на определяне на такса смет, който държавата е определила. Всеки един общински съвет в страната, независимо кой общински съвет е, независимо кой е кмет, дали е на Кюстендил, дали е на Каспичан, няма никакво значение, ще бъде задължен общинския съвет да възприеме един от трите подхода за определяне на такса смет. Вариант 1. Това ще го трябва да се приеме 2024, от 1 януари 2025 да се плаща по този начин. Вариант 1. На база брой турбички. Купуват си турбички и толкова го плащат. Само че това в България няма сработа. Вариант 2. На база брой съдове, което ще рече, имаш копа пред вас, плащаш. Нямаш копа пред вас, не плащаш. Ама другия въпрос как живееш. И вариант 3. На база живущи в имота, който се определя. Не ви разбрах. С какво ще се минава да се събират? С техниката, която имаме. Вие ме питате за тези улици. Нашите улици са много тесни. Точно така. Аз сега предположих, че ме питате за тесните улици. Да. За тези улици ще се организира варианта, по който се случи. Може да се извозват с малки камиончета, копите да се изхвърлят. Това е работа. Аз като кмет не ми е работа да го измисля. Има служба чистота, тази служба чистота си има ръководство и като се възложи. Само секунда да говоря. Ще си плащаме такса смет, като Нека да изчакаме. Това трябва да го Да изкажа и ще продължа. Така че моята работа като кмет е не да измисля как да стане, а моята работа е да го възложа на директора на предприятието, той да ми даде решение и аз да избера най-подходящото решение. Така че аз не мога да ви кажа технически как ще се случи, защото не е работа. Ако бях кандидат за кмет на условията сградата ни е незаконна, 99% от квартала не плащат. Нека си кажат. Искаме да си плащаме, не че не искаме. Искаме да си узаконим къщите. Значи, сградите, които отговарят на градоустройствените показатели, значи има закон, казва се закон за устройство на територията. ЗУП. Този ЗУП вътре има параметри. Казано, че трябва да имаш отстояние хикс от една сграда, хикс от съсед. Не. Това пише в закона. Аз казвам как е закон. Аз закони не пиша. Аз чета закони, работя с закони. Това е закон. Ако отговаря на градоустройствените показатели, удостоверение за търпимост. Виж, само една секунда. По този ПУП, който разработихте вие, по-голямата част от махалата влиза в този ПУП и там няма да има проблеми, но въпросът е, че до сега в общината по един начин са се дърпали
много, ако трябва да сме честни, ще се борят на пръста едната ми ръка постройките, които са получили удостоверение за Утре могат да изпратят копия от регистъра. Така. Не съм просто подготвен, не го просто. Да, Но той въпросът просто... е, може ли да инициирате вие нещо като бъдеш кмет, за да може тези постройки, които попадат в този клуб, там се хващат 50% от махалата, тези хора да си получат удостоверение за търпимост, по този начин да се узаконят и да могат да Удостоверението за търпимост, аз не мога да издам удостоверение за търпимост без да бъде по-точно това го издава българите, какво издава кмета. Не мога да го издаде кмета без да е поискан. Това е първо. То трябва да бъде поискано. Ако отговаря на градоустройствените показатели, както е по ЗУТ, няма пречка да бъде трябва да издадено. отговарят на клуба. Ако не отговарят, Значи тогава не може да има закон. Може да допълня нещо само. кажа тук, те само вие с Аз съм бил 4 пъти с документи. Плащам си данък сгради, данък смет, от новия квартал съм. До водата си плащаме. Ходих 4 пъти и ми казаха, че трябва да чакам новата скица на квартал. Тази скица дали е готова въобще? 4 години готова е. Това няма план. Клуба, да, но Подробен устройствен план. той няколко пъти беше връщан от пожарна, от... Нормално. Да, Всичко трябва. Значи пожарната си има изискване какъв радиус трябва да има, за да се... И трябва да се измисли закон. за извозването на рекордите. На место случва то. за направене за удостоверение за търпимост. Не за ВИК-то, за... Не сме стигнали до това. Не. Ние имаме страшно много проблеми. Да, още проблеми. Имаме много са. Това е добре да се измисли. Нека да не говорим всички, моля ви се. Един път- Нека да не говорим всички. Значи, проблеми има всяко едно населено място. Дали ще отидете в някое село, ще ви кажа какви са проблемите. Водата, бездомните Ние нямаме и кучета, вода. нали? Ние нямаме и вода в стария квартал, нямаме никой вода. Значи тия проблеми не са само тук. Има ги в водата, има ги и в... Надолу ни. Имаш и баня даже. Може ли да... Нямаме вода. Най-важният въпрос. Защо са махнати секциите от квартала? Значи това е един въпрос, Да. който поставят много. Защо са махнати? Искаме да си гласуваме. Изчакайте, нека да си изслушваме, моля ви се. Един път. Може ли демокрацията, представителната демокрация, най-важно е да имаш възможност да гласуваш. Ние сме затруднени при гласуването. Изнесени са секциите от квартала. Възможно ли е секциите да се върнат обратно в рамките на квартала? Това изчакаме. Защото по този въпрос трябва да се направи анализ заедно с вас и тогава се вземе решение. Аз на този етап не съм подготвен да отговоря на въпроса, защото не знам как е самата процедура. Не мога да отговоря на това. Аз мога да ви кажа, единствените аномалии, които са установени и след това изборите бяха имаше нови избори. 2011 година. Да, знаете ли къде бяха нарушени? Нарушенията бяха в село Коня. Там обаче секциите не бяха преместени. Нали, интересен парадокс. До сега в квартал Изток няма, дали имало или не знаеме. Няма установени съдебно такива, кажи... Имало и досъдебни производства до някакви хора. Мога ли да кажем? Добре, нека и Учо да си... Секциите се образуват от кмета на община Кюстендил, между другото. Подсказвам. На този въпрос, на този етап не мога да отговоря. Добре. Мога ли пак да кажем? При положение, затваря се всеки път квартала от всички страни, при жандармерия, на всяка врата от 3 полицаи и са махнати секциите. Същото и сега е в града, защото не са махнати там. Всеки път, когато има избори, една или две секции се сменят. За какво? Сменя се... Аз не гласувам на едно място, откакто са в града. Аз не гласувам на едно място. Направи смут. Да стане... Значи смут не Как- трябва как да мога да- стане. Това, как- което мога да поема... как мога да направим? Като се знае, че гласуваш в Момент. секция 1, да си продължиш да си гласуваш в секция 1, примерно. Това може да се направи, това няма никакъв проблем, мога да го поема като... Ама ние не искаме да се върнат секции, защото отиваме в града.
има възрастни хора за през улица и за регулиране. И не мога аз на 2 км Добре, хора разбрахме, пеша. че На този въпрос, инженерът Жанасов не може да отговори на този въпрос. Един въпрос, който преди малко чухме. Значи ние имаме проблеми с налягането на водата, но както знаете, имаме проблеми, нека да сме до край честни и точни, имаме проблеми с плащането на водата. Възможно ли е да се направи нещо, че да има по-силно налягане на водата в квартал Изток? имам справка, че към момента месечно се събират 1000 лева за вода. Това са 300 кубически метра. Дам ви за пример, че моето домакинство потребява 15 на месец. Нали, нормално домакинството потребява 10, да рече, че при мен има нещо нормално, са 15. Вие направете сметка, 1000 лева, разделено на 10, това са т.е. 300 кубика, поточно на 10, са 30 къщи седмично потребяват. Знаем, че не са 30 къщи. Така че въпросът е, другото, което иска да ви отбележа, гледам, защото сега го получих като справка. Водата, която се подава за водоснабдяване на квартала е около 60 литра за секунда. 60 литра за секунда влизат в квартала вода. Т.е. количеството влиза предостатъчно. За справка, количеството вода, което се взима от шахтови кладенци за Кюстендил, селата Лозно, Жиленци, Ябълко и Жабокрът е 144 литра. Тоест, 1/3 от водата за целия град, плюс селата, които изброих, влиза в квартал Изток срещу 1000 лева. Сега, ако ви кажат, това са 4 милиона 550 хиляди кубика. Нали, колко пари се плаща преди за тази вода? Какво трябва да се направи? Първият проблем, който идва с водата, защо няма налягане? Това е въпрос. Количество идва, налягане няма. Това е защото, това съм го говорил с специалисти и ВиК, които нали, си върви в квартал и така. Има много чешми, които чешми са отворени, зимата да не замръзнат, текат. Да. Абсолютно правилно. Така е, да, така е. Пак не спорим. Нали, тук Трябва да си има глави, да си има така. абсолютно правилно. Новата част има направен водопровод по ИСПА. Точно ми е известно и тук проблем не следва да има. Старата част, там е проблем. Варианта, който... Старата част нямаме въобще вода. Имаме кладенец. Това, което специалистите предлагат, ще се намери вариант. Аз ще говоря с ВиК дружеството, да се сложи инкасатор. Сега знам, че има инкасаторка, която... Майка ми Няма. инкасатор. Тя ли? Така, майка ми инкасатор и тя на новата част събира и минава по къщи, вие си плащате вода, така ли? Да, плащаме. Така, обаче какво идва от ВиК? От ВиК и забраняват долу да събират такси за вода и за това са ви толкова малко събираемостта. От центъра надолу не се събират никакви такси. По заповед на ВиК. Това ВиК го иска. Да, ВиК е... Можем ли да решим тогава този? Може ли собственика да не си събира Мога да говоря парите? с ВиК, господин Иванов също ще ми съдейства, да издействаме бройка за инкасатор. Има. Да, само че ако трябва да се направи и каса, изнесена каса, нали, където се събират парите официално. Нали, каса няма да колкото разбирате. Има проблем с събираемостта. Да се направи и каса, но за целта, нали, това верно, че държавата ще съдейства, защото и в нея е интерес. Но за целта ще трябва да се сложат водомерни устройства, да се види да се събират парите, нали, и да няма проблем. За старата част, там проблема може да бъде решен, защото там пък има проблем с документите за сградите, както каза господина. Ще стане незаконно. Така, не. Може да има начин да стане. Нали? България е страната на Много пъти ограничените сме възможности. отишли. Всичко може и нищо не може. Какво е решението на въпроса? Само да кажа решението. Нека се изслушваме. Решението на въпроса е следното. Община Кюстендил, съвместно с ВиК дружеството, имат интерес от тук да се събират, влизат 42 литра за секунда, събират се само 1000 литра. Имаме интерес да направим така мрежата, да се отчита тая вода, да се отчита тая вода и да събираме парите от нея, да влизат в ВиК дружеството, за да може да се развива мрежа. Затова, за старата част варианта е на няколко къщи, тъй като нямат документи, както почерта господина, да се направи по една чешма, която да бъде и да ползват водата от тази чешма. Тази чешма да си има отчитане водомер и там вече вие ще видите. Старата част няма да имате проблем, защото по-голямата част от стария квартал влиза в Пупа. 90% от стария квартал влиза в Пупа, няма да има проблем с узаконяване на имотите. Трябва да се хори и да се търсят тия пари. Нали вече сме Кюстендилска вода. Не се търсят тия пари. Само да ви кажа, Трябва да знаеш, че като... Пупа законни къщи, но
Не знам дали сте които не запознат, са но законни. примерно моята къща е заедно в този клуб с още 7-8 къщи. Да. И хората са безработни, пенсионери, вдовици и аз трябва да, за да го законя, трябва да й платя и на нея къщата местото, за да стане моята законна, понеже моята е по-хубава, тя няма пари, аз имам и трябва да й Ти платя не на можеш да нея. извадиш търпимост на нея. Не. Ти си вадиш търпимост на твоята трябва. Проблем е, че Клуба така е ваш. направен, плана е направен по 7-8 къщи влизат в едно. Ето, нещо как за да се получи имот, Няма да как. стане парцел, нали? Е така. Заповядай, отдавна вдигаш. Аз искам да кажа само, да казвам си Георги Стефанов, ето виждаме всички, които живеем в този квартал, че за тези 16 години като не е правено нищо, а е могло за по-малко да се решат някакви проблеми. Аз лично като приятел познавам Оги от 4 години и смея да твърдя и знам и съм уверен, че каквото зависи от него, той е сериозен и отговорен човек, би го направил. В училището, в което работех аз, беше подарил, аз тогава бях на работа и беше подарил косачка с бензин и там инструменти, каквото се работи. Аз лично поех инициативата, не бях никога да косим трева, да окосиме тревата, да си играят децата и споделях такива болни проблеми, където млади хора, Арсо с тебе също си ги споделяхме, като работихме в това нещо, за да има възможност нашите деца да има къде да си играят. Да има детска площадка. Аз се чудех защо за 15 или 20 години няма детска площадка. Пример къде да се направи тази детска площадка като... Дай пример къде да се направи тази площадка. Моля ви се, не спорете. Чили. Продължи си. Махмета като е продал цялата махала, къде че се пусти, къде има къде. Чакайте сега. Моля ви се. Ти си незаконен. Моя павилон е на тротуара. Моя павилон е на училището на тротуара, ме приятели. Ти си незаконен. Значи, аз съм дошъл тази вечер да обсъдиме, да набележим проблемите, да видим кое може да се намери решение на прима виста, се поеме ангажимент и кое ще набележим след това се решава. Защо? Защото следващия път, когато дойда тук, аз това искам да отбележа. Това съм поел като ангажимент във всеки един квартал в града, във всеко едно село съм поел ангажимент. Обиколката, която правя сега, ми отнема точно един месец да обиколя всичките квартали, всичките блокове и всичките села. Нали, не да отида, днеска мога да дойдем 3 пъти да си пия кафето тук, не говоря за това, говоря за такава среща. Това ще го правя веднъж годишно на територията на цялата община, всички села, всички квартали, включително и вашия, да видим кой проблем докъде е стигнал и къде ще продължим. Но, тъй като вашия квартал, пак казвам, живеят над 10 000 човека. Голям е, има много проблеми, както правилно казаш, не 16, дори и повече, са забатачени. Нали, не почва всичко от преди 16 години. Проблемите са от 30 години, а само трябва да сме откровени. Така е, не може Така. да. Аз следващия път, като дойда и ако бъда избран за кмет, аз ще си дойда с екипа, който ще е от моята администрация. Браво. И когато зададете въпроса, аз съм компетентен по ЗУТ, защото това работи, но ще си дойда с архитекта, ще си дойда с инженера, който ми отговаря за строителството. Ще си дойда с специалиста ми по ВИК и ще дойда с директора на ВИК. Ще поискам съдействие, сигурен съм, че ще откликне и тогава може да намерим конкретното решение на тия проблеми. Много хора ще ви обещават нещо. Аз искам да свърша нещо конкретно. Това мога да направя, като си дойда с екипа. Това са хора, които са част от моя екип, но те не са по всички ресори. Още повече те ще са общински съветници, а няма са и в администрацията. Тези, които са в администрацията, те ще го вършат това нещо и тогава може да се реши. Сега ще се запозная с част от проблемите ги познавам. Част от тях ще дойдат. Не може всичко да се реши тази вечер за половин час. Най-ми лесно ти кажа, на тебе къщата, на тебе водопровод, ти искаш дете, няма проблем да. Вярваме ти, Оги! Ти си Божи човек! Чили, продължи си по програмата. Изчакайте! Само искам да аз не съм, пак казвам, 8 години съм общински съветник и мога да отида на всеки да погледна всеки в очите, защото да не съм излагал. Затова не искам да поемам ангажименти, които не мога да изпълня. Но когато си дойда с екипа и екипа ми каже, това ще стане така, това ще стане така, тогава аз си поемам ангажименти и казвам, това ще е така и следващия път, като дойда, това ще изпълням. Заради това е. Това мога да ви кажа и това е, което мога да ви обещая.
Последен въпрос задаваме, защото много извинявам се на всички, които не можаха да си зададат въпрос. Момчето чака. Момчето иска да пита нещо. Добре. За лекарите. В събота неделя няма за лекари. Едно Заповядай. Създаден лекомер в една къща, без да е законна. Как е с адресна регистрация и се води по номер, как не може да си даде водомер? По същия начин, както на много адреси се водят по 650 човека македонци и по законния начин. Аз съм само нещо, което може да направиш ти веднага. Преди, когато Людмил Стоянов беше кмет, на тебе ти предложиха да станеш зам кмет на общината, така ли? Честно. Така е. Така, аз съм бил свидетел и това го потвърдиха, между другото аз не го знаех. Така. Може да поемеш ангажимент за кметския наместник, разбрах, но това зависи лично от тебе. Ако станеш кмет, ще има ли човек от общността? Имаме много хора, които са, да речем, имаме момиче, което е завършило в общината. И момичето, което е завършило право, медицинска сестра, учител. Имаме капацитет, имаме. Може да поемеш ангажимент, защото до сега, по една и друга причина в общината, явявали сме се на 100 члени конкурса, не са недобявали. Може да поемеш ангажимент, че човек от общността ще работи в община. Значи за заместник кмет не. Не, за да не. Защото това е политически кабинет, който политически кабинет се структурира по друг начин. Аз имам желание да има проект, който да е експерт, който се занимава с ромските въпроси. Експерти имаше. Знам, аз съм виждал. Знам, че има и момиче, който работи като учител в природо-математическата гимназия. Кой не е експерт по руски? Не, сега не. Сега не. Имаше преди. Сега няма, имаше преди. Кое беше Искра. Добре, Искри и Мил. Лесно. Задаваме последния въпрос. Моля ви се, защото много се разговорите. Задаваме последния въпрос. Казахте, че ще асфалтирате. Това отнася ли се и за стария квартал, защото много хора искат в момента да асфалтират, дори със собствени сили се опитват улиците от стария квартал. Възможно ли е с новата техника? Ще ви говоря така. Ние успяхме да спасим от продажба общинската асфалтна база в село Миколичица. Ще измениме горивната база, като ще я направиме на газ, за да покрие екологичните изисквания и да може да работи. Така че както в селата имат голяма нужда от асфалтиране, защото има много села без улици. Има квартали, където околичната мрежа е много зле. Един от тези квартали е вашия. Ще се асфалтира и в града, ще се асфалтира по селата, ще се асфалтира и във вашия квартал. Няма да стане за една година. Мандат е 4 години. Поетапно ще бъде оправено. Преди да бъде асфалтирано, трябва да бъде оправена ВиК мрежа, ще бъде решен въпросът. Защото аз няма сложим сантиметър асфалт и след това да режем. Сега се получи така в един от кюстендилските квартали, няма казвам името, прекрасен асфалт се положи, само че оттам на там сега ще може резане, което за мен не е правилно. Отговорът ми е да, ще има асфалт, след като се оправи ВиК мрежа. Se me greșit numele.